Нов опит за разкриване на истинската история на българския народ, на българската държава и на българската духовност и култура ни предлага четвъртото разширено издание на книгата «Българите са в основата на човешката цивилизация». За пръв път на едно място са представени толкова много факти и доказателства, които разкриват нашата история, но повече за книгата ще ни разкажат сега авторът професор Евгений Сачев и историка Теодора Желева. Добро утро, казваме. Добро утро и на двама ви, честит празник. Добро утро, честит празник. Честит празник. Да започнем с това. Кое всъщност ви накара да продължите изследването си за българската история, за да имаме това четвърто разширено издание, което и нашите зрители сега ще видят? Дълги години аз се занимавах с изследване на българската история и култура, не само в България, и зад граница. Участвах в различни мисии, спасяване на паметници на културата. И така се стече моя живот, че малко по-късно започнах да се занимавам с преподаване в университет и започнах да организирам, така да се каже, онова, което знам в една система, и така поставих началото на една наука, която се казва културономия. Това е науката за паметниците на културата и историята. И в последствие нямах намерение да пиша така толкова големи книги, както се изразяват моите приятели, но под тяхното насърчение, първо, преди 6 години издадох една такава малка книжка, която след това бързо се изчерпа. Издадохме второ издание, което е на половината на това трето издание. И накрая приятелите ми казаха, но това не е твоя. И аз като информация трябва да го предадеш. И така, с помощта на приятели и най-вече с работя с млади хора, една от тях е Теодора Желева, Иван Тренев, да не споменавам всички, правиме документални филми за Ботев, Левски, Раковски, както и издаваме и книги, които са свързани с един съвремен културномичен подход към историята. Защо? Историята, повечето така в нашите представи, че това е една носталгична пристрастеност или някаква мрачна алегория. Други казват, че историята ни получава и по някои пъти, така да се каже, ни създава отношение, което ние трябва не само да знаем какво е станало в миналото, ами да го спазваме по начин, по който, нали, са го правили нашите предци. А истинският прочит на историята е обърнат към бъдещето. И затова в тази книга има такъв надслов. Миналото живее в бъдещето и властва над бъдещето, само ако живее в настоящето. И по този начин тук са представени изключително голям брой факти, доказателства, свързани с ролята и значението на българите в създаването на човешката цивилизация. Но нека и Теодора да и да помоля да разгледаме, да разтворите книгата, 860 страници. И през това време да ни разказвате, да, вътре голям какво формат. Има. Всичко ли е събрано вътре от историята ни? Ами само заглавията на статиите са на 8 страници. Само заглавията са на 8 страници. 8 такива, да, страници. Повече от 1100 са илюстрациите. А пък мога да кажа, че книгата е замислена като една трилогия. В смисъл... Структуриране първа... е в три части. Три части, да. В първата част представяме в един така научно-популярен вид какво е това културономичен подход или какво е това новата културономия като наука за познанието. Тя не се използва само за културното наследство. Аз съм професор и по културно наследство, и по национална сигурност. А втората част е кои сме ние българите. Тя е доста разширена. В нея даже има и, понеже чух тук на една версия, която се разпространява за краденето на Паисиевата история от журналиста Христо Христов. Споменахте в предварителен разговор, че не е точно така. Ами въобще не е така. Тук има историята на истинската история на Паисиевата история. Ако имам време, мога да ви загадна някои неща. Би било интересно. Да. А третата част
е национална сигурност е равнозначна на национална идентичност. И там са дадени неща, които са много актуални днес, включително и с това, което става Черноморският регион, отношенията ни с Гърция, Македония, Сърбия. Концепциите по национална сигурност, почивайки на националната идентичност, както в доктрините, така и в стратегиите на Съединените американски щати, на Руската федерация, на Република Турция, включително и проблеми, свързани с македонизма. Има заглавие македонизмът в тази елекционна същност представлява културен тероризъм. И такова е заглавието. Македонизмът е културен тероризъм. Има и неща, които са свързани с изопачаването и спекулациите. И в днешно време, не само в учебниците на Република Македония, а и на Република България, които не представят истинската история на български народ и култура. Защо се случва това нещо? Според вас имаме ли доктрина, която да отстоява, да развива, да търси начини да запазим нашата история? Този въпрос и друг път са ни го задавали. Той е, така да се каже, осложнен по своята причинност, но най-вече това, че от една страна съществува един нихилизъм по отношение на масови, да го начнем случай, повечето хора, нихилизъм относно това, че ние, българите, имаме толкова достоинства и толкова заслуги за създаването на човешката цивилизация. И не случайно, още в самото начало аз пиша, че това заглавие не е мое. Заимствали сте го? Да. Понеже можеш да прочетеш поне част от това, което съм което е написал издателя. Ами много накратко. Тази книга убедително доказва, че ние, българите, сме основали най-ранната държава, не само в Европа. Ние, българите, сме създали най-ранните писмени системи в света. Ние, българите, сме сътворили архетиповете на първите монотеистични и културни системи. Ние, българите от всички народи, през хилядолетията сме опазили и съхранили най-продължително време своето народностно име. Ние, българите, първи от всички народи, сме поставили основите на научните знания и технологии. Ако трябва с една дума да се представят заслугите, приносите и достоинствата на нашите древни предци за формирането на човешката цивилизация, тя навярно щеше да бъде първите. Добре, казвате първите тук, но споменахте, че и втората част тук на книгата се казва кои сме ние, българите, познаваме ли корените си? Ами, мога да кажа, че големи спекулации има още от формирането на науката и научните изследвания още в началото на най-вече на 15-16 век, когато даже ще се изопачавали документи, а пък след освобождението от Османско иго, повечето са политически доктрините, така да се каже, по отношение на истинската история и културните достояния на българите. Но такива учени, а и политици, държавници, като Шарл де Гол, Франсуа Митеран, тук в книгата са посочени, като Карло Монци, той е 11-тия президент, почетен президент на Италия, като сър Стивън Рънсима, който е световно име в медиевистиката, в средновековната история, и е получил тази титла сър за своите заслуги в историческите изследвания, като академик Дмитрий Лихачов, понеже сега модерно украинският академик Омирян Прицък и много други, включително и Лоренс Игълбъргър, той почина като държавен секретар на Съединените щати, дълго време бил заместник държавен секретар. Всички казват това, че българите са в основата на човешката цивилизация. И аз още в първото издание и в другите издания, както и в това, посочвам, че ние не познаваме своята история, докато другите не само, че я познават, а да не пропусна и академик Дмитрий Лихачов, който казва, че ние българите сме държавата на духа. Така че трябва да промениме тези спекулативни, според мен и неверни, данни, свързани с формирането на българската народност, формирането на българската и народна, и народностна, и национална идентичност,
както и това, че ние сме единствените, за съжаление, държава в света, които нямаме дългосрочна стратегия за устойчиво развитие на своята страна, нито в рамките на ООН, нито в рамките на Европейския съюз, нито в рамките на НАТО. Добре, днес сме обаче 24 май, загатнахте интересни неща за история славяно-българска. Кажете ни малко повече за нещата, които не знаят маса от хора. Както е известно, история славяно-българска, тя не се каза в автентичния вариант, словно-българска е. От слово, както в Библията се казва, началото без словото. Това също показва, че ние сме създали и първите писмени системи. Ще направя само една скобка. В книгата е описано, тук можем да покажем в втората корица на книгата, ако камерата доближи. Ето тук символите на българската държавност, култура, писменост. Ето този глинен съд, най-горе, се намира в постоянната експозиция на Музея на занаятите в Троян. И в книгата е описано, доказано, че това е първите свързани в текст писмени знаци, които са прототип на критско-микенската писменост, алфавит А и алфавит Б. По-ранни няма такива. Затваряйки тази скоба, искам да поясня, че когато независимо какво се говори, хората, които не познават историята, особено политиката и съвременна история, вижте какви грешки правят, без да визирам съвременници, които, ако ги изпитаме, няма да кажете кога се е създала славянската писменост, както те наричат тази писменост. Става дума за следното, че през 1762 година, тежи доста. 1762 година, както е известно в учебникарската литература, това е вододелната дата за възраждането българското и така нататък. Счита се, тогава е написана българската Паисиева история. И през 1981 година, когато трябваше да се отбележи 1300, поне по тогава ще те представи българска държава, ни блокираха. Защото, пак казвам, национална идентичност е синоним на национална сигурност. И преди всичко инспирираха участието ни, това е изключително, бих казал, престъпление на века, до участието на убийство на папа Йоан Павел II на 13 май 81 година. А същевременно, през това време, трябваше да бъде унищожено всичко, което не доказва тезите на, пък и сега на тези, които са крайни русофири, че е написано славяно-българско. Славяни, това е измислено понятие, както и византи. Няма такова в историческата те познание, в историческите документи. И трябваше да бъде унищожена. От една страна имаше... Тук е описано всичко, аз няма да разказвам много. Да, защото имаме и още малко време от разговора. Значи от една страна от Гърция искаха да я вземат, от Русия, а и наши такива от първо главно тогавашното знателно управление, 14-ти отдел, културническо разузнаване, ръководеше се от майор и доцент Емил Александров, който беше и първи заместник-председател на Комитета за култура. И тогава искаха по някакъв начин. Но така се създаде оперативна, както се казва, обстановка, при която бяха направени три копия. И оригинала никога не е излизал от пределите на Зографския манастир, Свети Георги Зограф. Добре, много интересно, което казвате. Да, въпроси към госпожа Желева. Какво е да работите с професор Сачев? Истинско предизвикателство, тъй като аз и смятам, че в днешно време няма приемственост между поколенията, а българите сме показали, че ключът на едно общество това е образованието. И аз смятам, че ние сме примерът, който съчетаваме младото, старото поколение и съчетаваме точно това в тази книга, която насърчава хората да си задават въпроси, да мислят и да анализират, тъй като историята не е само едни факти, а по-скоро е нещо, което трябва да научим, за да не го повтаряме за бъдеще. Така че в този празник пожелавам това най-вече, да бъдем мотивирани, вдъхновени и да работим за бъдещето. Добре, чудесен финал на нашия разговор. Ние пожелаваме нашите зрители повече да се обръщат и към тези книги, за да могат да научават повече за историята ни. Благодарим ви много. Благодарим за това. Българите в основата на човешката цивилизация. Наистина огромна вече книга и прекрасно издание.